И прословутия розов плаж. Все още нищо розово не съм видяла. Това е зоната, която е за инвалиди. Вижте как добре е устроена, така че да имат достъп. Ето това там са чадърите, които са на платена. Сета е 20 евро. До тук това е най-ниската цена. Там има едно барче и, както казах, до тук аз не виждам розов пясък. Може би с повече филтри. Сега ще видя във водата как е. Всъщност, тук има малко розови оттенъци. Но пък е красиво. Не е много голямо и все още е 9 часа сутринта и вече има толкова хора. Много харесвам Ханя, 100% и този ресторант на площада на пристанището. И сега ще ви покажа нещичко. Как да не го харесвам? Погледнете. Агнешко, свинско, каквото ви душа иска. It's very nice. Yes, very good. Супер място, супер кухня, супер десерти. Любимо. И в днешния ден сме на Агия Апостолис, градския плаж, който е само на 5 минути с кола от хотела, в който сме настанени. Но често казано, тук си е малко като на Атлиман. 15 евро за 2 шезлонга, масичка и чадър, но самото плажче е по-малко. От Атлиман единствено има малко дръвчета. Иначе е чиста, водата прилично е, сега ще ви покажа. Водата е чиста, плитичко е. Но това е целият плаж и шезлонгите са доста нагъстичко. Да, райоги играят ето там. Страхотни вечери, страхотни. Ресторант с атмосфера. Ясо. Да, вече аз въобще не съм го видяла и сега видях как. Това е двора на военноморския музей в Крит. Последен ден за нас и не отидохме на плаж и се разхождаме. Венецианско пристанище, крепостни стени, тук наистина има много какво да се види. Това е торпедо. В момента е такава жега. Мръсна жега, както казват децата. Седнахме да хапнем в един автентичен гръцки ресторант. Сега ще ви покажа обаче мястото, както и цените. Искам да обърна внимание колко струва рибената чорба. Ето ви пържени картофи, цукини. Октопода мисля, че беше около 24 евро, в момента не го виждам. Иначе мястото е топ.
Погледнете как изглежда самия ресторант. Типично в гръцки стил и с гледка към фара и към водата. Дали обаче е ефтино, оставям да прецените на вас. Тиквички и рибената чорба. Не стоявай. Да ви кажа, доста е добра тази рибена чорба. И в понеделник вечер имаме дискотека под терасата. Да, и Дара вайба на абсолютно всяка песен. И само мога да кажа, те правят много популярни ремикси на кеф. Защото сега сме на Бруно Марс, преди малко беше Травис Скот. А това сутрин е магазин за прясна риба. Да. Открит в България. Малък апартамент сме взели този път, защото такъв имаше наличен. Обаче цената е доста по-ниска. Това е гледката от едната страна. И феноменалната ни тераса. Дори и спалнята има гледка. Той е с нас. Може да получи. Си с огромния куфър. Кучето пазач можеше да влезе и в него. Просто, както казах, ние обикновено сме в по-големия апартамент с двете спални, но пък този е още по-яка гледката. Само да покажа Дабус, Киро Кафтери. И това е шатра, която струва 40 евро. Супер удобен стол, възглавнички, сянка и гледка. Даже има и бутончета да си поръчате каквото искате. Няма вятър, за да видите, че знамето е синьо. Има достъп за инвалиди. Искам да обърнете внимание какво е разстоянието между чадърите, както и как изглежда самите чадъри шезлонги с шалтета и с възглавнички и с възможност да си ги запазите и платите онлайн. Мисля, че 17 евро целия сет. Разстоянието между чадърите наистина е добро. И проверих, 17 евро е целият комплект. И вече сме си в България. Честно казано, не разбирам защо трябва да има противопоставяне постоянно, къде е по-добре, в Гърция или в България. Ние ходим един път на море в Гърция или някъде другаде в чужбина и поне един път в България. Навсякъде има и високи, и ниски цени. Навсякъде има и плажове, които си заслужават, и такива, които не си заслужават. Въпросът е да намерите своето място и все пак да успеете да се насладите на почивката. Хапнах аз и рибена супа за 18,50 в Гърция и такава за 3,90 в България. Така или иначе си се забавлява. Вече сме август, така че остана още само месец летни забавления. Ако сте харесали видеото, лайкнете и коментирайте. Можете да напишете кое е вашето любимо място за летен отдих. Благодаря ви, че ме гледате. Пожелавам ви щастие. Обичам ви. Чао!